Дунав загуби в гостуването в Стара Загора и в края на матча имаше доста претенции и Веселин Великов, и момчетата от неговия тим към начина, по който се разви боя, чисто от гледна точка на съдята. На полувремето пък президентът Симеон Симеонов заедно с Ивайло Петков обсъждаха възможността да бъде подадена жалба срещу съдейството, но нека започнем от там. Господин Великов, първите ви думи след това поражение, после ще поговорим и за всичко, което ви разочарова, чисто от гледна точка на реферите. Едно много добро първо поредно за нашия отбор. Изтървахме и поне 3-4 положения. Можеше на техен създател да даде червен картон. Голен техния не искам да коментирам. Всички хора видяха 100% ръка, но съдии така са преценили. Много съм ядосан в момента, защото отбора на Дунав трябваше да загуби днескаша среща. Ако си припомним как се разви матча, освен червения картон, се стигне до контузия на Бранимир Костадинов. Видяхме го да излиза да се качва в линейка. Каква е първоначалната диагноза? Разбрахме, че има съмнение или за извадено рамо, или за счупена ключица. Мисля, че нашия доктор сега ще види какво е състоянието. Мисля, че ключицата е извадена или чупена, не знам и аз, ще видя. Но пак ви казах, никой няма полза от такова съдейство и нашия български футбол няма да върли напред, ако продължаваме така с такива съди. Ако потърсим позитивното, с човек по-малко имахте възможност и дори да изравните. Какво още обаче не ви достигна в двубоя? Той червен картон обърка много, много сметки. Все пак сме гости. Видяхте и те, като останахме с 10 човека и като се върнахме напред да търсим изравнението, имаха положение. Хубавото е, че отбора не се прави до последно и търсиш победата във всяка една ситуация, която имаме. Ако се стигне до обсъждане изобщо на идеята за подаване на жалба, вие ще бъдете ли за? Тъй като това, което аз размених като думи с вашия президент Симеон Симеонов, е, че желанието на клуба е просто съдята да понесе своите последствия. Ако се стигне наистина до ръководството с тия хора, които трябва да преценят дали да подават жалба, аз ще застана с две ръце за това нещо. В предишния случай, в който играхте с Варе, завършите 0-0, после постигнахте 5 поредни победи. Сега към какво гледате? Защото определено месецът пред Дунав е много наситен от към мачове, но пък може да се облегнете и на тази серия от ранните фази на шампионата. Дано да продължим с победите след този матч. Пак ви казах, от първото време изключително съм доволен, когато бяхме 11-11. Видяхте, имахме 4 положения. Се надяваме, че от този отбор трябваше да откраднем точки, от другите отбори също така се надяваме колкото може повече точки да откраднем.